Здравейте! Този лист хартия променя всичко за следващата седмица. И така, първа спирка по пътя към Палмите, Мадрид, където имаме престой и утре продължаваме към нашата цел. Ден втори, обратно сме на летището в Мадрид и този път няма шега. Чакаме бординга на Пунта Кана. Предстоят ни малко над 8 часа над Атлантическия океан. Нямам търпение. Чао, Европа! Добро утро от Карибите! Официално сме на другата страна на земното кълбо. Дългият полет вече е забравен, якитата от Мадрид са прибрани в куфара, а ние вече сме по джапанки и бански. Ето така изглежда раят в Пунта Кана в 8 сутринта. Няма да губим време в приказки, защото тюркоазената вода ме очаква. Тръгвайте с мен! Ето и за това си заслужаваха всички часове в самолета. Вече сме в басейна, а в ръката си държа задължителния аксесуар за Пунта Кана – пресен кокосов орех. Начинът на живот тук е много лежерен, местните имат една фраза спокойно и аз мисля да я спазвам стриктно следващите дни. На здраве от Карибите! Днес е ден за приключения, качваме се с това отворено бушче и се отправяме навътре в джунглата на Доминикана. Отиваме на едно специално място, където ще се срещнем с десетки маймунки катерички. Предупредиха ни, че са супер дружелюбни, крадат всичко каквото видят, така че нямам търпение да видя дали ще ни харесат или ще ни нападнат за храна. Да тръгваме. Тези маймунки и катерички са напълно свикнали с хората и не се страхуват. Едно нещо обаче е сигурно, ако имате храна, вие ставате най-популярният човек в джунглата. Това е място идеално за снимки, стига да не се плашите от тяхните скокове и нападения. След лудия ден в джунглата е време за вечеря. Намираме се пред японския ресторант на комплекса, където имаме предварителна резервация и очакваме да бъдем настанени. А това са малка част от нещата, на които се насладихме. Добро утро, часът е 7 сутринта, ние вече сме готови пред хотела, отиваме на остров Саона. Казват, че това е най-красивото място на Карибите. Тръгваме, за да проверим дали е вярно. Официално стъпихме на остров Саона. И вау! Сега разбирам защо го наричат рая на Карибите. Пясъкът е бял като брашно, водата е толкова прозрачна, а тези наклонени палми са буквално като от картичка. Тук времето сякаш е спряло. За мен остров Саона е официално най-красивото място, на което кракът ми е стъпвал. Тези наклонени палми са истинския символ на остров Саона. Да се покатериш на такава палма за снимка се оказа по-трудно, отколкото изглежда, но гледката от тук е брутална.
Вече сме на огромния катамаран на връщане и тук е истински купон. Аниматорите пускат доминиканска бачата и меренге, а всички на борда танцуват. Ей така се прави купон по карибски. Няма как да останеш на стола, енергията на тези хора просто те завладява. И след купона на катамарана, добре дошли в реалността. Паднахме в брутално задръстване по пътя към хотела. Днес е ден за поредно приключение с делфини. Пътуваме към специален парк в океана, където ще може да плуваме с тях, да ги докоснем и да ни поводят във водата. Официално получих целувка от делфин. Така, след лудото темпо от последните дни, днес официално обявявам ден за абсолютно нищо правене. Програмата за днешния ден е следната: от шезлонга в океана, от океана до плажния бар и обратно. Дълги и безцелни разходки по плажа и пясъка. А пясъкът тук е толкова фин, водата е буквално няколко нюанса на синьото, а вятъра в палмите те кара буквално да заспиш. Точно това е дефиницията за карибски рай. Ако има нещо, което трябва да научите за Доминикана, това е думата маняна. Утре. Тук никой за никъде не бърза. Коктейла на бара може да го чакаш 10 минути, но сервитьорът се движи с темпо на костенурка и в същото време никой не се нервира. Местните казват, че стресът е забранена дума за острова и знаете ли какво? Точно този начин на мислене е супер заразен. След 3 дни тук просто спираш да гледаш часовника и odpoчиваш. И така всичко хубаво си има край, часът е 12, куфарите са стегнати, ключът от стаята е предаден на рецепцията и официално напускаме нашия хотел. След броени минути бусчето ще ни вземе за летището в Пунта Кана, откъдето летим обратно за Мадрид, а после и за България. Тази седмица тук просто беше невероятна. Тръгваме си с лек загар, няколко сувенира и стотици спомени за цял живот. Доминикана, ти ще останеш завинаги в нашите сърца. До скоро! Ако видеото ви е харесало, натиснете лайк бутона и се абонирайте за канала. Чао от мен и до следващото видео!